Здравейте, аз съм Милана и ще ви кажа какви са моите причини да остана тук. Аз избрах да остана тук, защото смятам, че е малко глупаво да прекараш 20 години в обучение и да придобиеш някаква специалност и да отидеш да подариш своя труд в някоя чужда държава. Няма нищо по-хубаво в това да бъдеш добър в твоята област и да работиш за развитието на своята страна. Много е хубаво, когато застанеш някъде и зад гърба ти чуеш името на България, а пред теб се развее знамето на България. Мога да ви кажа, че това чувство е наистина незаменимо. Изпитах го през 2008 година, когато участвах на конкурса Евровизия и представях България. Тогава осъзнах всъщност колко съм горда, че съм българка. Това се връщам към всички млади хора с желанието да се обединим и да направим така, че България да стане притегателен център за други млади хора, които идват тук и да се развиват и да помогнат за развитието на нашата страна да стане една наистина стабилна, хубава, красива европейска държава с много възможности. И сега ще ви кажа това, което мен ме крепи и ми помага да вървя напред с пълна сила, а именно не спирайте да преследвате своите мечти, бъдете устремени и знайте, че постоянството винаги се възнаграждава.